Здравейте с въпросите ви отново, скъпи приятели. Гюркан Реджебов е изпратил няколко въпроса, различни, като например този, защо по телевизията не се вижда реалната скорост на автомобилите. Ще видим ли отново автомобили в Формула 1 с двигатели V8, ще чуем ли техния звук, както и с 1.6 турбо, 1.4 през 2023 година ли ще бъдат, кога ще има отново два доставчика на гуми в Формула 1. Значи, така по ред на темите. Действително, телевизионните камери не показват реалната скорост в Формула 1, но за сега технологията не позволява повече от това, което се прави. Значи, Формула 1 още в началото на века Бърни Еклстън имаше една супер високотехнологична система, която да отразява по-реално спорта, само че сметката не излизаше с издръжката на цялото това оборудване, с предаването на този сигнал и с броя хора, които бяха готови да платят за тази платена телевизия. За сега това, което имаме като картина, до някъде все повече и повече се приближава към реалността. Но аз мисля, че всеки човек, който е бил на истинско състезание, гледа Формула 1 по телевизията, е наясно с това, че скоростта е много по-голяма, много по-впечатляващо е самото движение от това, което човек вижда по телевизията. Не знам по какъв начин някакъв следващ етап на развитието на дигитализацията може да накара хората да виждат по-добре онова, което се случва реално на пистата. А що се отнася до това, дали автомобилите отново ще бъдат с двигатели V8 или с някакви други версии, по-скоро не. Формула 1 категорично ще върви към запазване на малки обем на двигателите в момента с турбокомпресор, за сега един, да видим дали няма да го увеличат, по какъв начин, но нали, голямата тема, по която сме говорили друг път, е тази, че във Формула 1 се работи изключително активно по създаването, Формула 1 работи с, разбира се, компании, които работят по създаването на синтетични горива, които да нямат въглероден отпечатък, да не изхвърлят вредни емисии или поне те да бъдат много малки или да бъдат толкова, колкото са използвани при тяхното производство. Това е една много интересна тема, за която специално в списанието подготвяме материал. Така че е такива ни неща работи Формула 1, които няма да ни върнат в миналото, а по-скоро ще ни пратят в бъдещето. Шума, вероятно, от тези пак двигатели с вътрешно горене, но с друго гориво, ще бъде много по-голям от този, който е в момента, но това ще стане след 2025 година. И в крайна сметка това е посоката на развитието. За доставчиците на гуми също сме говорили неведнъж, че политиката поне за момента е тези разходи за тестове, за съвместяване на автомобила с гумите искат да бъдат спестени и няма виждане по отношение на това да се въведат правила, които да позволяват участие на повече от един доставчик на гуми, което лично за мен е голяма загуба за спорта, защото в тази война на производителите на гуми години наред се криеше изключително интересна интрига, още от 60-те години, Dunlop, Firestone срещу Goodyear, после Goodyear срещу Мишлен срещу Бриджстоун и така натам. Това бяха едни наистина много интересни двубои, които в някаква степен определяха шампионата. Едните гуми добри на един тип писти и другите на друг тип. Имаше така едно изравняване на силите, но се смята, че участието отново в подобен така спор между производителите на гуми струва много пари, а Формула 1 тя да стане по-евтина. Така че няма и в тази посока да има кой знае каква промяна в настоящата ситуация. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.